Щеш да е яко, между другото. Едно от нещата, които... Ако исках да имам супер сила, искам да се телепортирам. Push бутон, go 33, push бутон, go home. Но ще е яко да се телепортирам. Ама да не ми струва половин милион. Да. Ето. Значи, Apple Jetpack. $119 000. Apple робот. $69 000. Apple Jeans. $400. Сигурно, какво мога правят тия дънки за $400? Apple тоалет. $10 169. Туалетна с ябълка. Apple телепортер. 29 милиона. Apple Orange. Сванали Apple, защото е ябълка, па Orange е Orange. Apple Ship. Ох, май гудс! Отиваме в космоса. 1 билион. Да. I buy Apple Ship now. Интергалактическо разлагане на молекули и на атоми и телепортация в Орю.